Аз съм пролаки и днес, както виждате, не съм качал от много дълго време и мисля да снимам едно клипче. Да знаете, Дадарков много го мързи да снима. Кой кога ли го не е мързел нещо. И ще снимам аз, ще снимам и по време, когато съм на училище. Не! Тук си знаех. И да, ще снимам по време на училище, пак ще снимам. След училище си пиша домашните и ще снимам. Ай, скапани. Хора, много лагва. На тебе лагва ли ти, бе, човек? Гледай, warning, says включен ти пакет. Мен ми лагва за световно. Аре, давай. Само си писах хац. Аз съм с смайли фейс. Гледай как лагва, хора. Нета ми е на една чертичка. Гледай, сори. Нета ми е на една чертичка. Пинга ми. Най-слабия нет просто. Ще кача това клипче, от не съм качвал. Ще кача това клипче, няма нищо да се е прецакал. Не съм качал от отдавна време и просто искам някакво клипче да кача. И да, хора, за сега. Айде да се къде Майнкрафт, малко. В какъв сервер? Епа на Ракрафт. Да, хора, също цъкаме малко, ще позирам клипа. Още хора, върнахме се. Да бе, дали съм отпаузирал клипа. Да, отпаузирал съм глада, Иво. Влизаме ли? Аз съм влезъл в Наракрафт. Ще играем в Наракрафт, да, никога. Айпето ще го сложам. Не, също няма да го слагам долу в описанието. Ма нета ми е една чертичка. Ето го Red Books до мене. Ще позирам клипа. В тази хора върнахме се. И сега телепорта се до Red Books. Се знам, че шата е малко мъничък. Не, малко. Ето ми го моя скин. О, Red Books. Дами и господа, взимаме честа, защото на някакви мега хипернакани. Сингин. Взех ли го, бе? Къде ми е честа, бе? Аз го взех, ама честа ми го няма, човек. След 5 часа и нещо, ама аз го цъкнах и няма го. Ми беше целият пълен инвентар. Дай ми тия айтеми, Да, хора, да му даме ни хипер айтемите. Абе, тия къй са на тебе, бе, коли аз ти ги дал. Не. Аре, И ще брадичка. Не, имам си 3. Колко ти бие тази брадва? 6. Имам и една Far Respect. Я ми дай една. Да, ще ти дам тия двете, ти ми дай една добра. Абе, не искам брадви, бе. Дай ми една хубава. Добре, върни си ми она. Абе, не искам брадви. Дай тия брони на тебе, къде съм ти ги дал. Ама аз... Тия. Омага, къде тия бутуши, бе? Ще кажеш колко бутуши имам. Аз съм бутушкарник. Бутушкарник. Да мога да спринтвам, това е лошото. Значи първо ги подпуквам с това и после... Къде отиде, бе? Имам 4 Golden Apples. Дай ми каската поне. Ети каската. Сега има на Warp кой. Рес. Дръжи обувки. Ти мангасар ли си? Къв си не. Ти по-бавно не можеш. Рестъпа. Искаш глави. Не ми дайте ми, бе. Рестъпа. Телефон се до рез не мога. Беги на Warp Survival и ти. Беги. Хора, аз ми се качвам вече редовно. Нали така, Алекс? Айде да качваме редовно, искаш. Айде да качваме редовно. Добре, бе. Мисля утре да качим пак. Аз съм на Warp Survival. И аз съм на Warp Survival. Пише, нали се телепортна до реса, но обаче, нали знаеш, една чертичка нет. Ще позираме клипа горе, защото you don't have teleport access for this residence. Вили ме махна от реса, знаеш? И аз стъпана до старото хоме. Това какво му беше името?
Рестъпа, не беше ли онова пут, нали знаеш? Аз съм на рестъпа Путю БГ. Нали го знаеш? По путито, ония. Баш пути. Да, бе, той си е баш пютю. Да пасваме ако искаш да ми дадеш така. Се почти до това. О, ето го, Redbox. Аре, води към хомето, ти знаеш на къде. Добре. Ела. Къде си? Аре, тръгвай. Иво. Кое? О! Аре, тръгвай. Давай. Ама, моля те, храна. Храна ми трябва. Ще умра. Аз имам само една. Как да ме обич. Аре, сега ходим, ще ходим. Сега хора ще ходим до къща на крокодилчето, как знаете. Той беше в един клип на CS, само един. Там, когато садваме всички, ако помните. Аре, на къде са? Той беше един в него. Това зомби пропадналото. Сега хора ще ходим до неговото хоме. Тук има нарез май, така мисля. И ще позирам клипа, докато стигнем там. Какво става хора в хомето на Вили сме? Със сигурност ме е махнал. Айде видим. Виж. Верно. Аз не мога влезна, ти как влезеш? Ти мангасале си къв си. Вили се е научил хора да маха от тресовете и мега сексапилният човек. Ама направя тук едно капанче, бат. Как лагва! И да, хора, мога да правим едно в едно с този мангасар тук. Аз имам 6 диаманта. Я да вземем крафтинг тейбъл да си направя каска, бе, бат. Чулна за тебе. Правим едно в едно, искаш. Аз съм на малко сърца. Аре, трябва да си намерим храна. Ще позираме клипа, хора, си намерим храна. И да. Какво става хора, върнахме се и сега почваме. Чай с коя трябваше да подбукам. Не, бе, чакай, бе! Сега изчакай Старадженна. Добре. Не, дай ми емъките, какво става тук? Дай ми едно на мене. Аз си бъгнах ябълките. Окей, сега Старадженна и почваме. 3, яш. Какво става хора, почваме хора, почваме. Сега почвам с тежката бата. Ако умреме с айтемите? Майко. Умираш ли? Няма спри. Чакай. Няма. Добре, тъй къде отидеме? За какво дисконекна? Добре, влизай. Мъртъв ли си? Не. Влез, дай ми, пак да се биеме. Ама без да лефтаме, ако си изгубим айтемите, няма нищо. Вече 5 пъти крути айтеми. Изгуби ли ги? Не. Бе, телепаса до мене да пак играем. Колко стана клипа? Клипа 8 минути. Бързо, че е 8 минути. Сега го приключвам. Ба до мене. Няма да убие, бе, бате. Сега иди да го приключим. Сега. Тондърмен почва ме бие, бати негъра. Бате. Ама ако седим в водата, няма да издължиш. Идвай, бе, тъпаш на мене, бе. Ти си тъпа до мене. Ти до мене, къде си? Ти. Че убие един мангасарски едърмен. Ендърперо. Тъпа Redbox. Кой по-як? Геймплей или това? Геймплей. Ама няма се убиваме. Премина до дук. Ела тук до мен, ела. Ела до мене, бе. Там има ли рез? Добре дошли на ПВП. Да сте с баба ти. Мангасар, чеки. Лава! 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 Човек, аз скочих лавата.